Най-вероятно нещата ще продължат да се развиват в познатия формат, доста трудно. Но тук трябва да отчитаме един съществен външен фактор, какъвто е агресията, руската агресия в Украина. И че, така да се каже, нашите съюзници някак си едва ли биха позволили България да продължава с една колеблива позиция. И ако има някакъв фактор, който може да доведе до някакво сближаване на позициите и някакви компромиси, мисля, че това би било единствено един външен натиск за формиране на едно правителство, на което да не бъде пречено да има ясна позиция по тези въпроси. Тоест, извън голямото очакване вътрешно в страната, но и то се превърна малкото във фиксация, ще има ли правителство, дано да има правителство на всяка цена или най-после? Ами вътре в страната, както виждаме, нещата не са толкова драматични, защото дали ще има служебно правителство или някакво правителство на стабилното безвремие, горе-долу нещо особено няма да се промени. Но това, което е дразнещото в момента и за една част от българите, а и за, предполагам, и за нашите партньори, е тази колеблива позиция. Аз пак ще се върна на този външен фактор, да. Защото така или иначе в това Народно събрание, колкото и кратък да е живота му, дори пак да се стигне до служебно правителство, трябва да се търси едно ново гласуване и преформулиране на евроатлантическата ориентация. И това пък е удобна тема и за ДПС, и за ГЕРБ, които искат да се представят на тази писта. Mm-hmm. Колкото и условно да е това. И именно на тази база евентуално би могло да се състави някакво такова правителство, но то ще е ясно, че то ще е със съвсем кратък живот и може да бъде заложник във всеки един момент да бъде свалено в момента, в който си позволи да направи нещо по-смело, както и най-вероятно то трябва да бъде с хора от по-задните редици, защото особено след това, което беше изсипано от Борисов в тази кампания ежедневно, нали, някак си трудно ще е да се приеме, че може да се даде подкрепа на водещите фигури. Особено в последните седмици Продължаваме промяната и Демократична България някак си подготвят своите привърженици за този сериозен дебат, защото едно са желанията в политиката, друго нещо са реалностите. И в крайна сметка тези реалности не могат да бъдат заобиколени. Нали? Може да направим и 20 избори. Ясно е, че никой няма да стигне до желаното мнозинство от 120 и трябва да се намери някакъв среден път, който при всички случаи няма да се хареса на една голяма част от хората, но няма друга възможност. И, нали, направи ми впечатление, че в последните дни често Асен Василев примерно повтаря, колкото повече гласове, толкова по-малко компромиси. Нали, ясно е, че трябва да се върви на някакъв компромис. И когато и на хората се говори повече за това какво е възможното, какво може да се постигне в един или в друг вариант, те по-лесно ще взимат своите решения. Че най-важно е да се говори честно с хората и желаното да не се представя като реалност. Нали? Просто трябва в един момент всички да приемем реалностите и да търсим път в тези реалности.